И така, здравейте, приятели! Днес ще ви покажа малко от Microsoft PowerPoint, тъй като няма да е лошо да научите нещо ново, а и аз заедно с вас. Тъй като програмата знам горе-долу добре, защо да не направя нещо такова. Сега това е познатото от всички слайда, което си добавяте някакви си имена там, повече информация и така нататък. Сега, оформянето на слайда не става кой знае колко трудно. Може да отидем ето на проектиране тук, или което е на английски, мисля, че беше дизайн. Май. Не съм много сигурен. И тук вече си избираме самия дизайн на слайда. Може да бъде обикновен, такъв, какъв си изберете, има доста видове слайдове. Ако правите нещо свързано с историята, препоръчвам да използвате ето този. Не е задължително, но го препоръчвам. Може да се настроите цветовете тук. Примерно ето този или този. Зависи как на вас ви харесва. Само че си беше така, мисля. Не. Беше малко по-различен и вижда, че ето тук се добавя. Ама ние се го слагаме пак така. Тук може да си изберете шрифта, с който да е слайда. Аз предпочитам този, тъй като е доста хубав. Но тук си има различни шрифтове, които може да използвате. Тъй като аз имам и добавени. Не съм сигурен дали тези ги има по дефолт в самата програма, но все пак може да си изберете какъвто искате шрифт. Ефектите си избирате тук ефекта, който искате. Специално аз не се занимавам с това. Да се върнем ето тук от началото. Тук няма кое знае какво, обикновеното на Microsoft Office по принцип, което е, как да го нарека, страничката Home, която е, но тук е в случая PowerPoint. Тук може да си правите слайд, да си нагласите слайда. Ако искате, можете чисто правене слайд и от тук вмъкване си избирате примерно картинки си, вкарвате, правите си някаква табличка. Зависи, нали, за какво е презентацията, графичната колекция. Но само че това в момента ми не е нужно. Фотоалбум няма демонстрирам в момента. Фигури може, виждате. Слагам си разни фигурки, с които да си модифицирате презентацията, разбира се. В тези фигури мисля, че можеше да се пише. Да, ето, че може да се пише в тях. Още какво да ви покажа тук. Диаграмата е много интересна. Виждате, има всякакви видове диаграми, които може да си изберете. И в случая, тъй като на мен не ми трябва диаграма, но за да ви покажа, ще си избира примерно ето тази. Чакаме леко да зареди. И в Excel самата диаграмка. Като информация. И от тук може да си редактирате диаграмата. Избора на данни, какво да ви е. Ето, примерна диаграма. И тук вече виждате стиловете на диаграмите. Зависи какво на вас ви харесва. Ето. Има много стилове. Виждате колко са много. Може да си оформяте.
си избирате формат, цветове, сянки, 3D формати. Например, може да си направим така. Вече става нещо. Все пак, виждате, може да си направите ето така. Това го нямаше тези чертички. Тук вече от Excel, както видяхте преди малко, може да си ги настроите, ама може от тук примерно, мисля, че можеш. Да. Форматите, тук може да се настройвате, мисля, че ето буквите. Цъкам двоен клик сета. Може да си изберете ето това, където ви пише категория 1, 2, 3, 4. Така, ето така, например. Зависи как на вас си ви харесва. Лично на мен, ето така. Ще го направя това. И това може да си го преместя дори тук. Сега, да продължим с вмъкването. Но ето ги, че и тук ги има нещата. Трябва ни текст някакъв, няма значение какъв. Пишете нещо. И, например, само мишката да си видя. Например, можете тук да го поставите, тук и където си изберете. В принцип тези опции си ги има във всеки офис пакет. Всички програми на офис пакета де. Ето. Това е. Примерно може да си изберете едно петканчо и после две. Как беше? От тук, тъй като това не е Word, на Word можеш. И тук можеш, обаче на Word се получава по-хубаво. Като цяло. Опа. На Word се получава по-хубаво като цяло. Може да се наредиш 1, 2, 3 като подточки, вече като истински подточки, като римски числа, като цяло да. Тук има същата опция. Това е за точките, които може да слагате квадратчета, тикчета, стрелкички и така нататък. Къде още? Това бутонче е заключено. Не знам защо. Не, тези са заключени. Няма значение. Сега, ако това го направим така, виждате колко по-голямо става. Ако това е така, виждате, това е за оформянето на абзата редова разредка се нарича. В принцип е 1.0, но може да си увеличите както на вас ви харесва. Как искате да го поставите това? Опа. За сега ще се така. Тук може да си го дигнете на средата, отгоре в случая както беше отдолу. Ето това е също много готина опция. Това става нещо като табличка. Само че няма в момента да се занимавам с проектирането на таблички, тъй като не, добре. Това може да се направи като табличка. Показах. Сега фигурите, които бяха от 9, подреди.
Примерно добавяме нещо. Правиме го. Тъй. Аз забравя да не си кликвам. Това мисля, че бяха отново за тия фигурите, така че бързи стилове. Може да си избирате абзаца, какъв да ви е. Самото това може да го направя, примерно. Тъй. Виждате, ето този фон, който е. Запълването на фигурата. Това е цветът, който може да си направите. В случая съм избрал бързите стилове, така че примерно контури може да си направите. Ефекти на фигурата. Тук си избирате вече по ваш си вкус, на който както му харесва. Малко ги давам разбъркам нещата, но няма значение. Охо. Така, намирането е като при всяко... Навсякъде го има. И при Word и при Excel го има също. Примерно търсиш ето това, което бях написал. И примерно. Ето. И сега заместване отиваме. Замести с... така. Цъкаш на завърши търсенето в презентацията и го замести. Ето. Заместването. Има си бързо бутонче до него. Избора. Това е да изберете както... да обясня. Като да изберете всички иконки. Нещо такова. Ето, избери всички. Избра под заглавието и даденото заглавие. Но в момента няма да го показвам. Намъкването стигнахме до... Ето това не знам защо е заключено, но няма значение. Ето. Тъй като това е заглавие. Все там. Хипервръзка. Знаете. Уеб страница може да си добавите. Действието. Сега. Тук може да се настроите как действате с мишката. И следващ предишен слайд. Ама в момента аз няма да ги разбутвам, тъй като не ми е нужно. Текстовото поле. Избирате си примерно място и пишете. Примерно, не знам. Каквото искате пишете. Горен, долен. Чакай, какво е това? Окей. Значи, дата и час. Ето, че ви излиза датата, в която сме днес, е именно 27 януари 2016 година, която може да изтрием, ако искаме. И пише дата, и ще напишем по български. А не по английски начин. Сета. Word Art, това е за буквите отново. И примерно пишете нещо. Трете го товато. Аз бях да не ми скликвам. Пишете нещо. Така. Това е отново начин за добавяне на текст, само че по малко по-различен начин. Това и това се различава, виждате. Дата и час. Избирате си кой от двете искате да е. Кое от многото по-точно. И дали искате българско или на английски. А това не знам що е така. Добре, няма значение. Номер на слайд. Ха-ха-ха, е много примерно излиза. Ако изберете си от тук отново. Символът. Ето,
кликаме и избираме примерно символ. Абе, който си изберете, няма значение. Избирате си символа, който е много известен сега. Ето този символ. Само че не го искам два пъти. Добре, няма значение. Обект. Сега това са всичките ви отворени програми. Секунда, не. Това е съвсем друго нещо. Добре. Всъщност, ето виждате, вмъква нов. Това е нещо като... Как да го кажа? Мисля, че пак можеше да се добавя, само че документи или нещо такова. Не съм много сигурен в момента. И може да си изберете от тук. Да се връщам след малко. Така, отново съм тук, да продължаваме. Ето това, където е филм и звук. Филм от файл, тук си избирате, разбира се, в момента няма да търся. Филм от организатор на колекции, в момента няма да го закачам, тъй като нямам така графична колекция, но звукът може да си изберете музика, където искате, звукозапис от CD, записване на звук, може да се запишете звук и от тук зависи каквото си изберете. Да преминаваме към проектиране. Проектиране не е какво знак какво. Казвам ви как да си настроите слайдовете да ви изглеждат хубаво. В момента това е като за историческа презентация, но вие може да си изберете каквото искате. Така примерно ще. Ето виждате втория дизайн на втория слайд какъв е. Различават се. Кой както му харесва и за каквото прави презентация. Ето тук пак може да си разглеждате. Но на мен си ми харесва синичко. Ориентация на слайдовете. Може като... как да го обясня, като лист от Word A4 формат. Но аз не ми трябва. Тук си настройвате както искате пак. Но според екрана. Моя 4 трети. Може и на 16.9 да си го настроите. Зависи как и какъв е екрана. Тук е ширина, височина и така нататък. Стил на фона. Отново тук може да си изберете някои от дадените цветове. Мисля, че ако променя това не, променят се всички слайдове, но така е по-готино дори. Скъде фонова графика. Ето това готиното, което се нарича фонова графика. А това са просто цветове. Ако го скрия и няма да е толкова хубаво. Да преминаваме към анимациите. Тук на анимацията като цяло анимирането може да си анимирате специални елементи, виждате. Да зависи пак. Като един обект, всички наведнъж и така нататък. Но това не го ползвам аз. Анимацията по избор, отново помощника на PowerPoint. Клипчето ще стане малко по-дълго от по принцип, но все пак се опитвам да ви обясня нещата колкото се може по-подробно. От тук може да си избирате ефект на самия слайд. Зависи кое ви харесва, има доста ефекти, а сега е при по-новите версии има
още повече ефекти и още по-различен дизайн. Дизайн е толкова по-различен, просто лентата е бяла, всичко друго си го има. Са добавени някои нови неща, но това не е много значение, тъй като аз използвам 2007 година и съм доволен от него. И си ми е добре така. Виждате, съвсем много различни ефекти може да си изберете, но като сложите примерно един ефект, на другия слайд няма да е същия ефект, разбира се. И от тук да си изберете за всеки слайд ефект. Ето, например, само че аз не беше минал тук. Звук на преход. Това е докато се зарежда слайда да има някакъв звук. Но не го ползвам аз. Скоростта, която да минава, примерно ако изберем сега на бавно и звука го опа. Ще настроя на бавно. Сета приложи към всички. Ето задаване на прехода към между всички слайдове, да бъде като задаване за текущ слайд. Значи, ако е зададен звука и смяната така, ще се зададе към всичките два слайда, които сме създали по-скоро. Премини към следващия слайд. Предполагам, няма човек, който да не знае това. Автоматично, понякога аз повечето пъти си ползвам автоматичното. Но може и при штракане с мишка, па може и с двете, зависи как искате. При 3 секунди и пускаме примерно минават 3 секунди и отива там. И като цяло да, това е за анимацията. Зависи колко искате и дали. То зависи според слайда ви колко е голям. И така че вие се прецените дали с штракане, дали с автоматично. Да видим сега слайдшоуто. Слайдшоуто не е кое знае какво. Тук от началото ще го пуска от първия слайд. Ако ида на този слайд, примерно, и цъкна от текущ слайд, ще почне от тук. Слайдшоу по избор, потребителски презентации и така. Тук нямам потребителски презентации, няма как да ви покажа. Настройката на слайдшоуто. Виждате тук. Може да си настроите всичко както искате. Цял екран прозорец. Цял екран пак. И така, цяло. Можете да скриете слайда. Ама само го цъкате и примерно слайда го няма. Като минаваш. Като ако са повече слайдовете, ето се отбелязва тук с едно правоъгълниче. Това значи, че е скрит една чертичка. Значи, че е скрит. Сега ще го махна. Запис на дикторски текст. Това е да си записвате от текста. Да говорите по-скоро за презентацията. Може вие да си запишете. Репетиция за времената. Ето, че почна тече. И може би не сте видяли нищо. Но няма значение. Използване на репетиция. Може да го махнете, разбира се. Разделителна способност. Това е каква резолюция да използва. Зависи, използвайте текущата, аз използвам на монитора резолюцията. Това в момента ми е, тъй като нямам два монитора. Това ми ще за хора с два монитора. Да преминаваме към прегледа. Почти накрая сме вече. 25 минути клипче, няма значение. Правописната проверка е, ако имате някоя правописна грешка, то да ви я поправи.
Ето, че намира веднага. Ето. Изследването. Дали пак... Айде сега. Дали пак ви е вярна думата или не? Нещо като проверка е пак. И примерно, ето че копираме това и няма доставен синонимен речник на български. Да, ето че излизат разни неща тук. Можете да преведете на примерно. И ето че Microsoft преводача е превел WoW, което можете да си го вмъкнете, може и да не. И тук правописни алтернативи, маха, хана, хапа, халха и така нататък. Най-различни неща. Езика, разбира се, си го пише и ето тук долу. Коментар, да, което може да премахнем. Може да се добавят коментари към думата. Примерно бла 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 бла, нещо пишете там, което трябва. И тук се появява нещо. И като цъкнете на това, излиза, че има коментар от еди кой си. Сега. Запазване на презентацията. Това твърде много не ви интересува. Изгледа на презентацията. Зависи пак. Ето нормалния, който е тук, се показват всички слайдове, колкото и да са. Ето тук са по слайдове. Така, тук са пак са по слайдове, само че като на лист. Слайдшоу. Образец за слайда. Чекайте малко. Ето, че се появи това, което не е много интересно. Тук са най-различни нещата. Показване, скриване, линейката, която е на Word. Помощната мрежа, който му трябва. Мащабирането побира се на 100% при мен. В принцип се е на 100%. Побиране в прозореца, това е същото ниво на силото черно-бяло. Виждате, това е гадно. Това е доста кофти. Затова си го връщам така както си беше. Нивата на силото тук си го избирате както искате. Зависи как ви харесва. Аз си го лично си използвам цвят. Новия прозорец. Ето тук, който се получава. Тук каскадните прозорци. Подреди всички и премести разделянето. Превключване на прозорците. Да. Макросите. Изберете си макроси в презентация, но и потъкате презентация на две в момента, не знам защо. Да, защото съм с двата прозореца. Няма значение. Да минем към добавките. Добавките няма нищо интересно тук. В принцип няма нищо. Тъй като аз съм с тази програма Camtasia Studio, ето, че виждате, че са две презентации. В момента няма значение. Това беше от клипчето. Надявам се да съм ви помогнал и чао!